Здравейте, приятели! Дългоочакваният момент настъпи. Откриването на ловния сезон 25-26 година е вече факт. Останете с нас и нека заедно проследим първите ловни мигове. Най-важното е безопасността. Никой не е тръгнал да се наеде и да се напие с този лов. Много чакаме с нетърпение и излизаме с огромно желание. Наслука желая на всичките. Най-важното е да има безопасност. Да се стрелям само по явно видима цел, пък пъдъкът е много дребен. Няма да прибързвате в никакъв случай за кой да го стреля или кой да ходи да го вземе. Колко има, толкова. Събрахме се и започва лова. Чакаме следващия, където ще бъде по-интересно. Айде, приятели, даваме старт на днешния прекрасен ловен излет. Тука. Приятели, ето ги и първите слънчеви лъчи за този ловен сезон. Ето, приятели, приключи и първият ловен излет за сезон 25 година. Мина успешно, имаме едно попадение, колегата Алекше се разписа с един път пъдък. Така че се надяваме през следващите ловни излети да имаме с лука и най-вече без инциденти. Довиждане и до нови срещи!